Тези танковете. Откъде? Не дей да бъде градът е толкова. To radio i radio je neke starije vojvođanske kao što Isidor Bajić na primjer i tako dalje koje su ušle u narod i postale na izvestan način tradicionalna tvorevina i danas vi kada veliki broj ovih pesama izvodite publici naravno pa...
последващо експониране на, на самото. Плеяда български майстори наследяват традиционните умения на занаячиите и разбарите от най-старо време, запазени в родовите работилници. Друг самоук български майстор е Марин Пърлев.